Опа, сори. И здравейте! Днес ще играем Hello, Майнкрафт. boys and girls. Окей. Днес ще играем Майнкрафт. Абе, майче се едно някакъв бъг, сега тук има само бял дъв. Почти. Не е бъго. Почва нова поредица, защото изнервих. Аре ще правим къща бяло дърво. Да. Дърво път. Не знам дърво. Не ме кеф. О, бяло дърво. Гара, гадост. Аре, ела. Че. Ето кашенито. Имам 10 сида. О, супер да е яко къща. Само трябва да събера малко дърт. И така, да видим. Почваме нова поредица, защото... Бъгови телефон на светло бъгна. Не е развалил просто... Не е това причината, защото нещо стана с телефона, превърна го на креатив, а имахме 20 айрони. Аз за мен имах 7. Той имаше 23. Да, там нека е 23. И ара така се получи, че бихме 29 айрон. Цяла айрон пълня. Не избеше. Ма не за двама. За един е дядо. Да и това смеча ли си? Не, това не е меча. Това пърчки си. Да. Направя една брадва. Колко ще дърве нещо? Имам две пръчки. Да си лош. Пра дървета. Чакай бе. What the fuck? Как ли what the fuck? Кол. Още не съм това почна да обикаля. Тук не ми е приятно, да. Не, чай да го маха. Извинете, че така стана. Тук няма да ни е къща, защото не ме... Аре направо да си правим директно къща. Искаш? Ама не така в скала или, директно къща. Добре, аз какво съм ти казвам? Направо къща от дърво. Или в скала, как искаш? Станал някакъв бък. Да, влез. Аре тук в пещера. Ти взели това? Тинг тейбъл. Да. Тук има. Аре в пещерата вътре. Оградиме да ни се връща в пещерата къщичката. Пак? Ще яко, аре моля те. Да, той там има кол. Аз имам 5. Там ще имаш още. И аз сложи крафтинга. Ма къде го? Сложим никъде. Този много ме сточи пред лицето, да сложиха. Чакай, аз защо си ми влия това дърво вече? Да знам, нали? Махни се, махни. Никол, маса моля. Да, махни се. Точно да сме. Леле, имам школ. Имам още доста кол. Бате, на телефона е на по-лесно, отколкото на компютър. Кажи заглавието на поредицата е нова поредица на TaxBG. На Tax. Абе, това е бялото става. Леле. Много. Трябва факли. Аз съм на линия. Ние сме я прачек. Да, ама аз съм много повече. 14. Ти колко имаш? 5. Моите 5 са за вечка. Окей. Аз имам още. Вече имам 15. Ела да осветиш. Да, като ти то ме ръка. Нали имаш? Не съм това. Виж, аз копая. Имам си 11. Две дърво. Вечек. Чакай де. Аз се направя една каменна факули. Значи викаш факули на моим. Не имам по... Ети 12. Тим да... Ако ще събираш ме риба, ела да видиш какво направих. Ела да видиш. Не, ако съм риба. После като си направим това. Чакай, няма бутнало. Я чакай, спри, аз се кача. Бегай. Не бе, ти. Ела бе. Паркирай там където беше. Бате, гледай как си го направя, бат, като някакво бига. Гледай, бате. Що бе? Напил си го като да ни казвам какво. Събера малко такова, бе. Малко дърво да си направя и аз една камен клетка. Може и пръчки да ми дадеш, така може. Колко да...
Ти колко много си ми дал, бе. И след това обгради къщата за дърво, така че да не сяка. Никой не те пита ли искаш. Не искам. Не ми харесва. Да, Абе, за какво ето ползвам слагам тази? преграда, влизат зомбита. Имам ти. Лат. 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 Лат казах. Лат. Защо? Що точно не? Но не си крафтил. Вземи го, де! Какво прави, бе? Ако влиза зомби и те убие, после ме питаш какво правиш. После тогава като се... съжалявам. Като я махна и като убия някой зомби, ти си новен. Не има рънка и на мен. Нямаха вече. Заграждам да не идва дом. Я направи стените бяло дърво, ще ходя да събирам дърво. Бял дърво са. Стените тук в къщата. Има само седи. Добре. Отида Там дърво. жиците къщата. Не, ще сложи колкото може да се. Ще сложи колкото ми стига. Пода да бъде от бял дърво пода. 7 минути. В този епизод само ще направим къща, защото... Малко но... Давай. Казваш, ще 7 е минути. малко. 7. Няма да е 7 минути. Такова 7 минути, но снимаме се. Добре, няма нужда да го казвам. Да си виждал знака, Shadow Gex. Да, бе. Да се казват сега 5 минути или еди там колко минути. 7 минути правим клип. 7 минути снимали. Аре, какво правиш ли, бе? То напис вратите, бе. Аз ти имам малко се побия с зомби. Пи зомбита, бе, човек. Али си ги там, ето. Ти ги направи сервера. Да, включени са на мат. На втората ще ги сложа, че ние имаме камен, безполезен камен меч. Дами и господа, с това приятел на Катакс БГ, веднъж с него приятел са играли Майнкрафт и се сяпнали дъня меч вместо Даймонд меча. Добре, Даймонд меч го. Я тихо! Я тихо! И не, че викам, не го слушайте с слушалки, просто родителите са ми някакви качалки от първа класа. Не, бате. Ти И се ходим, кажеш. Да, стъпа. А? Стъпа. Дебела си, като краставица. Краставица. Извинете, ако стана така, ама не труди. Нищо с моята бабичка на 80. Музъка не й достига. Или пак е станало лошо и взима аспирина. Имаш ли дърва да направи пак личе? Нямаме такива. Имам зам 3. И колко си дебела. Ара се бием. Биз? Ело ти, бе. И как няма пръсна. Да, си взимам. Бам! Направи кол. Аз то направи Добре, ще направим кол. Ти факли вече. Направи факли вече. Нямаме време за минали. Имаме време. Остави нещата. Всичко ли? Само меч. Да, само че си биеме ли? Да, има малко залева. Аз се казах, да си бие, ти колко зае. Колко запи. Ти колко зае. Ама ще гледаме да не уме. Си взема и една пръчка, за всеки случай. Пръчка. Чакай да къде пръчка. Да направим още ни, ако имам неща. Чакай си за... Зоми. Зомбянец. То не вижда. Зомбянец. Виждам. Овца виждам, да ми господа. Ходи я трип. Сапни. Крип. Крипър, то бие. Не бе, никакви крипъри. Абе, ти имаш ли някаква кожа крава? Нещо? Не. Я ги после Макс. То не има зомби, бе.
Къде си, бе? Виждам... виждам те него. Макс вече. Аре, Макс Я ги изключиш, съм гладен. Не даш се, бе? Не, че добре. Стигам се. Ей, грозник! Ей, грозник! Мама, грозника! Трябва да дрифтва. Не ми дрифти тука. Сега да паркам, бе. Абе, хлеба, човек, аз такова... Храна, какво, брони, нещо. Ти кой е? Първи. Аз почти втори. Аз съм първи и началото на първи. Зомбянец! Правя зомби. Аре слез от тази количка. Бати, аз губя този. Сега го ме прасна един скелет, бате. До тук си. Аз съм пълен. Аз си хапна. Я защото са 12 минути. Аз трябва да го оформя. Аре, спираме клип. Не. Кой го ще пика дървото, бе? Не съм аз. Ама, не, заклем си, не забила се. Аре, ела. Ела до мене. Следващия ще оптимите. Дами и господа. Не, бе, чакай, бе, бегай малко настрани. Обърни се. Топ! Не съм ти взех тях. Бати! Бе, ти нямаше нищо. Какво няма, бате, лева ми, идиот? Бате, без да искам. Без да искаш. Не мога, бате, без да искам. Двата меча е твой. Изпраскаш. Един удар ли е твой? Да. Добре, твоя си. Дебати сами нападат, има зомбияци. Идвам. Бегам от тях. Това е къщата. Тоест, докато видим, докато точно 15 минути. Чуваш ли ти, Никол каза? Я викай. Снимам клип. Правим тип. Махнете се, махнете, защото е досадник като турски баници. Като турски анцум. Оригинал. Човек! Ела. Нещата се Ама този път не има да убиеш. Нещата се учества. И това беше у нас. Много да ви е весело и довиждане.